Ето тук отново трябва да опростим този рационален израз, но виждаме нещо по-особено в него. Има цели две променливи. Въпреки че това на пръв поглед изглежда малко объркващо, ще видиш, че принципът е същия. Нека да започна. Първо ще огледам числителя. Виждам, че всеки един член се дели на 5, значи ще извадя 5 предскоби. Ето така, ще запиша 5 и в скобите ще имаме х на втора степен плюс 4хy. Ще го запиша като yx, защото така е познатият ни вече вид за квадратен тричлен. Ето по този начин. И след това ще запиша плюс 4y на втора степен и затварям скобите. Сега, как да постъпим с знаменателя? Ще го препиша ето тук. Х на втора минус yx, отново ще запиша по този начин, минус 6y на втора степен. И сега, нека да разгледаме точно така, както разглеждаме и трислените само с една променлива. Кои две числа умножени ще ни дадат минус 6y на втора? Ето така записвам. А по Б ще бъде равно на минус 6y на втора степен. А А плюс Б ще бъде равно на минус Y. Ето по този начин. И сега можем да помислим последният начин. Може да си представим еквивалентно уравнение само с една променлива. Ето така, да имаме х на втора степен минус х минус 6. На какво ще бъде равно това? Ще имаме две числа, които събрани ще ни дадат минус 1, а умножени ще ни дадат минус 6. Кои са тези числа? Минус 3 по 2 ни дава минус 6. Минус 3 плюс 2 ни дава минус 1. Значи, по същият начин ще разгледаме и тук. Знаем, че числата ни са минус 3 и 2. И към тях просто ще добавим Y. И сега може да разложим последният начин. Ще записа ето така, че имаме х минус 3 пъти y и това ще бъде умножено по х плюс 2 пъти y. Ето така и вече сме разложили. Ще препиша това в знаменателя и да видим какво ще стане. Х минус 3 пъти y умножено по х плюс 2 пъти y. Но това не ни помага особено, както вече виждаме. Нямаме какво да съкратим. От друга страна обаче, може да работим с ето този израз тук в скобите. Нека го препиша ето тук. Х на втора степен плюс 4 пъти yx плюс 4y на втора степен. И отново нека да потърсим кои стойности ще са нашите стойности, за да разложим. Ще запиша А по Б трябва да бъде равно на 4y на квадрат. А плюс Б трябва да бъде равно на 4y. Да помислим, ако вземем 2 пъти Y, 2 пъти Y плюс 2 пъти Y дава 4 пъти Y. 2 пъти Y по 2 пъти Y ни дава 4y на квадрат. Значи може да разложим последният начин. Може да запишем, че това е равно на х плюс 2 пъти y умножено по х плюс 2 пъти y. Сега нека да заместим отгоре, където вече пишем. Продължаваме нашето записване. Първо слагам дробната черта и след това ще запишем. Ще имаме 5 умножено по х плюс 2 пъти y и отново умножено по х плюс 2 пъти y. Отдолу в знаменателя ще имаме х минус 3 пъти y умножено по х плюс 2 пъти y. И вече виждаме, че имаме общи множители. Така че можем да съкратим. Преди това остава само да определим кои стойности на х ще превърнат знаменателя в 0, за да може да не ги включим в нашите отговори. Виждаме,
че х минус 3 пъти y не трябва да бъде равно на 0. Тоест, х не трябва да бъде равно на 3 пъти y. Освен това, х плюс 2 пъти y не трябва да бъде равно на 0. Тоест, х трябва да бъде различно от минус 2 пъти y. Ето по този начин. И сега вече, след като сме определили тези допустими стойности за х, можем да съкратим. По този начин. Нека да видим на какво ще бъде равен нашия първоначален израз. Ще запиша ето тук. Ще разкрия скобите в числителя и ще имаме 5 по х плюс 10y, а в знаменателя ще имаме х минус 3 пъти y. И за да може това, което получаваме, да е алгебрично еквивалентно на условията, трябва да са спазени същите условия. Х трябва да бъде различно от минус 2 пъти y и, както е очевидно и от този знаменател, х трябва да бъде различно от 3 пъти y.